И тази сутрин заедно с нашите репортери ви информираме за всичко по-интересно и важно в днешния ден. Ще разберем и какво време ни очаква този уикенд. Но преди това да видим къде се намира Стаси Цалова. Добро утро, Стаси! Добро утро! Наистина ни очаква едно доста интересно време тази събота неделя, защото днес ще бъде много топло, в неделя ще застуде, а пък аз съм тук с много кученци, с много специалисти в приюта в Сеславци. До мен е Петър Славев, който ще ни разкаже за кучето като коледен подарък. Много хора ли подаряват живи същества като подаръци за празниците? Ами да, това е често срещана практика последните години, да се подаряват кучета за Коледа, но е важно хората, които предприемат тази стъпка, да са сигурни, че кучето, което ще бъде подарено, ще бъде гледано от хората, които ще го получат и че няма да бъде изхвърлено, защото много често се случва хората, които получават куче за подарък, след това да го изхвърлят, защото не може да се справят да го гледат. Ето сега към Милена Павлова, която е изпълнителен директор на Екоравновесие, да ни разкаже всъщност какво става с тези кученца. Има ли проблеми за осиновителите? Лесно ли се осиновява кученца? Лесно се осиновява куче. Трябва да дойдат да разгледат тук кучетата, които са в приюта, и когато си харесат някое животно, с лична карта става бързо процедурата. По принцип препоръчваме няколко пъти да дойдат, да се запознаят с животното, което са харесали, да видят дали то ще ги приеме, дали те са достатъчно сигурни, че ще го искат, и след това вече срещу лична карта става осиновяване. И сега да дойда при Марина Георгиева, която всъщност доста добре също познава кученцата, защото е една от бандата на 1500-те, да, които всъщност извеждат всяка събота и неделя тези кученца на разходка. Разкажете ни за тази инициатива. Нашите зрители също могат да дойдат, ако нямат възможност да си гледат куче от дома, да разхождат. Да. Прикамваме всеки, който би искал да има куче, но няма в момента възможност, да се включи на нашите разходки всяка събота в Сеславци от 10 до 13, всяка неделя в Богров от 10 до 14. Нашата идея и стратегия е да социализираме кученцата, те да свикват с човешкото присъствие. По този начин им даваме по-голям шанс да бъдат изведени и да си намерят дом, рано или късно, дали в България, дали в чужбина. И да, прикамваме... Ай, тези се сбиха! Прикамваме хората, които са планирали или се чудят да направят коледен подарък кученце. Всъщност, да, това не е най-добрата идея. Човек избира и е редно да избере кученцето си сам. Между хората, както има химия, така има и химия между кучето и неговия бъдещ стопанин. И да не забравяме, че най-важното, което можем да подарим за коледните празници, е нашето време. То е най-ценният ни ресурс. Времето, което даваме на каузи като тази, на близките ни хора. Значи всъщност, вместо да подаряваме кученце, по-добре да подарим на човека, на който искаме, една разходка с кученце, така ли? Една разходка с кученце, да. А хората, които се чудят дали да си осиновят кученце, нашите разходки тук са един добър тест, могат да планират. Например, няколко поредни съботи или недели в Богров, да опитат да дойдат на нашите разходки и да видят като един тест дали могат да планират своето време, така че да осъществят тази идея. Защото това, ако се случи, би могло да се каже, че те ще бъдат достатъчно дисциплинирани да извеждат кучето всеки ден. А то ще има нужда от разходки всеки ден и грижи в следващите 10-15 години, 17 дори, дай Боже. А днес е един прекрасен ден за разходка с куче, така че да видим и какво ще бъде времето днес, утре и през следващите дни.